За филм. Зеленый мулянда и... Просто приятно. Не нагребай го, курва, там иде. Там да им се плаче. Авалко. Ютубе. Говорете, клип. На ютубе. Арбайте. Еще голям хуй. Хуйня. Просто не идвайте повече почиве. Моля ви се. Като ви каже електро нещо и идете ги в газа. Вингите са голям хуй. Видите ние хуя ме на хуя направо, на хуя. Разбирате ли? Идете са връз да се чуи, елате ви такъв злат море да бъде без пари, сега ли взимаме на версии от поляците. Майка да се ебало. Айде, какво се прави, бе, 15 грама тъчи за месец? Ой, идете го с дядя Николай, Пръста ми, дай опонети будки има като такова. 116 кила дадах станаха на 90 кила, пичови, не дейте. Мога да се ебало. Влага, ужас, чак младетите са изпълняват. Ужас. Санаториум е тук, санаториум. Няма пари там програми, хора, тук идваш и отиваш. И ти картофи дават само едни ябълки, друго нищо не дава, рабко. Всичко на крънца, давате ни торти, които като видиш, които не може да стане, може да си начала чекия. Майка да се ебал. Майка да се ебал. Не дейте идва, не дейте. Ти го снема и ти, бе.